Коя ми е любимата италианска книга? Въпросът не е така прост, както изглежда на пръв поглед, но след като трябва да назова една, ще назова първоавтора и това е Калвино. Харесвам всичките му книги. Обожавам Калвино, защото е най-добрият разказвач на Италия. Но пак, след като трябва да избера една, ще избера Трудна любов. Този цикъл разкази. Защо? Защото там показва в най-голяма степен своята хамелеонщина, пишейки неща, които няма как да не е изживял лично. От тази гледна точка всички останали книги негови, Паломар, цикъл лекции, американски лекции, всичките му произведения за мен са доказателство, че той е най-разнообразния, най-гъвкавия, най-непознаваемия автор за Италия. Ако чете някоя негова книга и после вземе друга, без да знае кой я е написал, човек никога няма да помисли, че това е Калвино. А всъщност, единственото нещо, което обединява неговите книги, това е различността им. Хамелеонщината е най-ценното качество у Калвино. Разказвачът, сладкодумеца, блестящият, магическият Калвино.